waiting for? Get a move on! Get going! Scram! No, no, no! Oh, no, no! No, oh, no! No, no, I don't wanna. No, no. I'm really not. No, I'm not sure. I just don't know. Oh, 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 no, no, no. Преди много години пророка Мохамед се загубил в пустинята и всъщност египетският лешояд била единствената птица смела, която му помогнала. И за да му се отблагодари, Мохамед го дарил с безсмъртие. И до тогава египетският лешояд бил кафява невзрачна птица, но след като пророка Мохамед му дал безсмъртие, се превърнал в красива бяла птица. И до ден днешен сред местното население той е познат като Акбаба, което означава белият баща. Продължава да изчезва със същата скорост. Може да очакваме, че след около 30-40 години повече няма да го виждаме да лети над България. In a single day we found three dead Egyptian vultures. When our population is only around 20, this was a large number of birds to lose in a single day. Бъдещето на египетския лешояд в момента се очертава да бъде мрачно и единственият начин да вкараме малко повече светлина в него е всеки един от нас да помогне с нещо за неговото спасяване, защото не може шепа хора да държат съдбата на един вид. Съдбата на един вид на Земята зависи от цялото човечество. Ако всички ние направим малко, ние ще може да го спасим. Just watch me, folks. I'm gonna get myself that great big rooster. Uh-huh.
Здравейте, приятели, както вече видяхте, това беше проектът за Египетски рефюат. Това е моят демо проект. Истинският проект е много по-голям, много повече неща се ангажират. Специални благодарности искам да отправя към Стоян, към Дани и към Влади, хората, които ми съдействаха за направата на този клип. И ви благодаря, че ми давате шанс да съм част от този проект и да съм полезен по един и друг начин. Радвам се, че сте отворени към мен и към музиката, която правя. А също скоро може би ще има видео, което е подобно видео с моята музика пак. Така че искрено съм ви благодарен за цялата възможност, за целия шанс и се надявам за напред да работим и в други проекти заедно. Това беше за проекта Приятели, може да напоследате в социалните мрежи тук, си ги знаете, отдолу е само тази, откъде споделям авторската си музика. Може да я чуете без видео и след това видео ще бъде качен и MP3 варианта на The Vulture, което се казва песничката, която чухте на заден план на клипа. Благодаря за гледането, абонирайте се за канала ми, за да подкрепите това, което правя, а пък и за да гледате с предстоящите видеа, които съм приготвил за вас. Благодаря ви за отделеното време, приятели, и ще се видим в следващото видео. Чао, чао!